Днес в студио 999 ще видите. Уважаеми зрители, при мен в студиото са две наши много красиви гостенки, Теди и Дони. Здравейте! Да знаеш, имам съмнения, че нашата снаха изневерява. Кажи ми добро утро на немски. Посрещнете водещия Марин Милашки. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с студио 999, единственото предаване, което е по-дълго от филма Дързост и красота и по-интересно от минута е много. Аз съм неговият единствен и неповторим водещ Марин Милашки. Да започвам! Изборите свършиха, българите дадоха своя вод. За добро или за лошо ще ги търпим през следващите 4 години. Всъщност, знаете ли какво означава ЦИК? Цецо избира кандидатите. Това не съм го измислил аз или пък нашия сценарист, това е от народния фулкор. А знаете ли още един интересен виц? Той гласи, не пускайте празни бюлетини, защото Цецо ги попълва. Разбира се, както и де, важното е, че с тези избори успяхме да преборим скуката. А скуката е много лошо нещо. За да успеш да я пребориш, трябва и голяма доза самообладание. А всъщност, знаете ли каква е разликата между обладанието и самообладанието? Е, много е просто. След самообладанието няма с кого да си побъбриш. Тук при нас в студио 999 въобще няма скука. Защо? След малко ще разберете. Уважаеми зрители, при мен в студиото са две наши много красиви гостенки, Теди и Дони. Здравейте! Здравейте, добър вечер! Те са професионални танцорки. Радвам се, че приехте да ни гостувате, макар че сте доста заети, доколкото разбрах. Не сте от Смолян, разкажете какво ви доведе тук? Ти. Дони. Ами, по принцип сме от Стара Загора. Нашата работа ни води тук. По принцип Смолян е хубав град, харесва ни. И решихме да повториме тази седмица. Да го посетиме като, не само като град, но и да си свършиме работата. Теди, теб какво те привлича в Смолян, освен на работата? Ами, поначало работата, заради работата дойдохме тук, но принципно нашето ежедневие е доста натоварено. Работата ни е такава, че работим вечер, режима ни е доста обърнат и колкото и да се, на хората им се струва, че нашата работа е много лесна, но всъщност не е. Тук в Смолян въздухът е много по-различен и атмосферата е много приятна, затова решихме да дойдем тук. Добре, разкажете ни... Съчетаваме работа и почивка. Колко е трудна вашата работа? Достатъчно. Много е трудна. В смисъл и физически, психически. Освен физически, да. Ами трудна е. Самата нощна работа си е трудна. Всеки, който работи вечер през нощта, знае, че е трудно. Самия факт, че танцуваме с занимаваме се с психиката на много хора, не само. Да, вие, защото в дискотеката всеки човек отива да си изляе душата, както се казва, и като пие 3, 4, 5, може и повече. Абе, примери много, те не са, за казване. Еми, длъжни сме да търпим претенциите и капризите на много хора. Какви са претенциите на смолянчани? Смолянчани за сега са без много претенции, което ни радва. Радват ни се, гледат ни, наслаждават ни се, нищо повече. Да се надяваме, че няма да има някакви по-сериозни проблеми. Какви сериозни проблеми? Тоест, това означава, че вие сте имали сериозни проблеми, Дони? Имали сме. Ами като досаждане, примерно. Досаждане и аз мога да ви досаждам. Еми... Все пак някой, който да си изпуска нервите. Нещо от рода на неприлични предложения. Те са всяка. Не може да не сте получали. Ние сме свикнали с тях. Те са всяка вечер. Как ги приемате? Ами просто казвам, че ме обижда по този начин и той човек усеща просто се чувства неудобно, след като ми задава този въпрос. И смени канала. За кой път го гледаш това? Аз място не мога да си намеря. Ако знаеш какви съмнения са ме налегнали тия дни,
стигаш тия съмнения, бе. Ти като Шерлок Холмс, само съмнения. Шерлок Холмс, ще си ти го кажа. Да знаеш, имам съмнения, че нашата снаха изневерява. Ми това си е не им проблем. Ма как не е на работа, бе? Изневерява на детето ни, бе, на сина ни. Е, това си е негова работа. А знаеш ли кое най-много ме мъчи? Кое? Че изневерява с теб. Е, това си е моя работа. Ами аз? Какво ти? Това си е твой проблем. Ма как може, бе, неблагодарник такъв? Дадох ти най-хубавите години от живота си, бе, ей! Ако искаш, аз иска да ти напиша, ма. Добре. Ясно ми е. Ясно ми е с кого изневеряваш. Ясно ми е кога изневеряваш. Ясно ми е къде изневеряваш, само не знам с какво. Това е нормално да отблъсквате желащите, но аз все си мисля, че някой път може пък вас да ви привлича. За сега не се е случило. Не мисля, че напред може би ще се случи. Не казвам, че няма да се случи, но нямаме такъв случай. На колко години сте? Аз не ви попитах в началото. Ами аз сега на ноември месец правя на 21. А ти? Аз съм на 23. И от колко време се занимавате с танци? Ами аз от много години. Професионално, принципно с танци по клубове и така фри денс се занимавам от 3 години, но иначе от малко танцувам. А защо танци? Да не би както всеко едно малко дете да е запалено по художествена гимнастика? Защото така и... забавляваме. Само съчетаваме забавлението и работата. А, добре, само за дискотеки ли става въпрос или може да говорим и за някакви други участия? Все пак, нали, професионални танци, може да участвате в балет, може да участвате в видеоклипа, може да участвате... А ние двете с нея сме много различни. Участвала съм в видеоклип вече. Добре, кажете се, пак. Кажи, няма да правя реклама в кой... Няма проблем сега. Не. Ние сме отворени хора, така че няма проблем. Ами, клипа е... не е много скорошен, но на Виктор горе ръцете участвах там, беше забавно, беше ми за първи път. А при теб, Теди, кажи един клип. Да, като по-малка съм, да, съм викали да ме снимат, но принципно не съм участвала. Аз се занимавам с... аз съм завършила балетно училище, и уча балетна педагогика в Музикалната академия в Пловдив и моите планове и цели са съвсем други. Да си дойдем на думата, кажи да. Ги. Да си кажа мечтите ли? Ами да. Моята цел е да си направя школа балетна в Стара Загора, ако се развие добре и в други градове да отворя. И танците по клубове в момента са една крачка към тази моя мечта, която искам да развия. Как я виждаш, че може да се осъществи? Ще се осъществи, сигурна съм. В момента работя, имам проект заедно с мои съученички от балетното училище и ние вече завършваме и Музикалната академия специално с балетна педагогика. Работила съм в Старозагорската опера няколко години, още от ученичка. И в момента и преподавам на деца в музикалното училище в Стара Загора. Преподавам характерни исторически танци. Какво означава това? Ами това са танци, характерните танци, танци на народите. Руски, унгарски, испански, руско-цигански, такива. Те се учат в балетните училища и после служат в... примерно, децата, след завършвайки балетното училище, те влизат после в театри и в опери и ги взимат в най-различни постановки и участват в тези спектакли. Каза опери, пеене, танцуване. Може ли да ми кажете, ще питам една по една, музикант къща храни ли? Много зависи. От какво? Ми, къде работи музиканта? Относително е. Да, относително е. И зависи дали има работа, колко участие има. И колко е музикант. Има ли пазари в днешно време? Има ли работа за музикантите и за вас танцорите? Има. Да. Има определено и ако
човек си върши работата както трябва, ако е коректен, ако е работлив и ако не е мързелив, има. Ако има качества и външен вид, има работа. Клас, стани! Клас, мирно! Добър ден, идиоти! Добър ден. Седай! Ей, взехте ми здравенце това е! 15 години ми се влачите тука! 7 години първи клас! 4 години втори клас! Сега трети клас за 15-ти път ми се явявате! Идиотчета такива! Я мините трети клас, я не! И я не е политик, госпожо! Ей го ме, кака идиотчето бе! Я не! Я не може да е политик, но аз казах, я минете в трети клас, я не! Разбрали бе, идиот? Разбрах. Ти бе, Митко, да. Ти какъв ще станеш, като минеш, ако минеш трети клас? А? Дърводелец. Дърводелец. Служете сега, идиотчета. Задавам ви въпроса. Казвам ви отговора. Ще ме гледате само в устата. Разбрахте ли ме? Разбрахте ли ме? Идиоти такива. Дърводелец, така ли? Да. Добре. Сега. Стани на английски се казва stand up. Разбрали ме? Гледаш ли му в устата? Да. Stand up. Я ми кажи, как е стани на английски? Стани? Да! Йоу! Дано кълвач да ти пробия главата! Чувай ли дано ти израснато там! Stand up! Я повтори! Стани? Да! Идиот си, идиота! Скъсан си! И другия път в трети клас! Абе ти бе, моето момченце, ти какъв ще станеш, като пораснеш? Шофьор. Шофьор? Добре. Кажи ми как е довиждане на френски. И ти казвам отговора. Довиждане на френски е au revoir. Повтори. Au revoir. Au reservoir. Идиот! Резервуар! Ще дам един резервуар! Само резервуар и гуми си ти в главата! А ти бе, драги мой, драго, ти какъв ще станеш, като... ако минеш случайно трети клас? Ми, ако мина, госпожо, ще стана свиняр, защото и татко е свиняр и аз ще стана такъв. Добре, свинар. Хубава професия. Кажи ми добро утро на немски. Отговорът е Guten Morgen. Грух Морген. Ще дам един грух Морген. И ти си скъсан. Всички сте скъсани тука. Идиоти такива. Взехте ми здравето. 15 години вече. Станал съм за психиатрия. Идиоти такива. Излизайте навънка. Айде. Дони, как твоите родители приемат работата ти? Моите родители се ме подкрепят във всичко, пък и мисля, че съм достатъчно голяма да реша. Да решавам какво, с какво ще се занимавам. Не се ли притесняват, че може да ти стане нещо, някой да ти навреди? Ми, не, те ме познават достатъчно и ми имат доверие. А как е в твоето семейство? При мен е по същия начин. Моите родители ме подкрепят. Естествено, ние ме много приятно, че... защото все пак знаете отношението на клиентите към танцьорките. Но те знаят, че всъщност знаят крайната ми цел и знаят, че това е само временно. При мен... така че няма проблеми. Имате ли си приятели? Да. Аз нямам. Те ревнуват ли? Да. Защо? Нали все пак е работа? Защото сме красиви момичета, примерно.
И за това. И защото много ви заглеждат. Mm-hmm. А ти нямаш, защото може би приятелът ти те е ревнувал и ти си предпочела работата. Не, аз нямам, защото съм вече малко по-голяма и моите изисквания са по-големи и малко трудно си избирам. Защо? Еми, трудно е. Какво означава по-големи изисквания? Към мъжете. Добре, кажи какви мъже харесваш. Ай, стига. Ами да. Защото все пак може пък някои жени да харесват жени, което не е нормално. Вие са нормални жени и харесвате мъже. Еми не, просто с всяка изминала година момичетата като растат и си променят вижданията въобще за връзките, за отношенията между мъже и жени. Едно е когато си на 17, харесват ти едни неща, когато си на 20 други и вече оттам нататък се започват по-различни. По-сериозно. Да. А когато си на 17, харесваш тези, които приличат на баща ти, примерно? Не знам. Не помня вече. Аз не те питах, какви са твоите мечти? Ами аз мога да се запазя... Твоята колежка доста добър, хубав план ни начерта набързо. Ако искаш, можеш поне да ни загаднеш. Не. Само малко. Аз имам доста сериозни цели за напред, но не мисля да ги споделям за сега. Ние тук цял ден работиме и в момента нашият режисьор Андрей е много изнервен. Не се успокоим. Кажете, как може той да се успокои? Това не са ли трябва да отговаряме на това? Ами да, сериозно. Ами да заповядам до вечер в заведението, в което работим и ще се успокои със сигурност. И за финал, какво искате да си пожелаете за бъдеще и на смоленчани? Дони? Ами, на първо място здраве. Смоленчаните да бъдат все така... Те са весели хора, да си останат такива. И общо, ето това е. Другото само вече си идва. Теди? Здравето, пак ще го повторя, въпреки че е банално, но всеки знае, че е най-важно. Късмет за напред си пожелавам в моите бъдещи планове. Пожелавам си много търпение, защото в днешно време е много необходимо. А на смолянчани пожелавам да бъдат здрави, да оценят мястото, където живеят, защото разбрах, че е много, наистина е много важно да живееш на чисто и на хубаво място и да се усмихват повече. Това е. И аз ви пожелавам успех и благодаря за участието. И ние благодарим. Уважаеми зрители, това беха професионалните танцорки Дони и Теди. Уважаеми зрители, и днес времето ни свърши бързо, като горещ танц на сватба. Вие гледахте студио 999, а аз бях и си оставам Марин Милашки. Гледайте ни утре, когато ще пуснем най-доброто от първия сезон на студио 999. Приятна вечер!